Вика, гледай сега. Тук сега само ще се разпишем и от музея. Влизаме. Влизаме да видим. Я гледай. Да влизаме ли в музея? Не мога да не влезем. Здравейте, да кажете 2-3 думи за празника днеска на всички приятели в TikTok. Примерно 2-3 думи. Намирате се, много е хубаво. Пред музея се намирате на Банатския музей. Вие банатски българки ли сте или сте се преоблекли момчета? Вие за малко ли сте? Да. Откъде сте? Асеновград. От Асеновград. Много отблизо снимате. Няма ето, ма тя е красива, как да ни я снимаме? Да, така е. Красиви сте. Сега, което си е така си. Погледи само. Виж веждите, устните, всичко е. Гледай. Лайкове имаш в TikTok в момента. Значи, така върват. Тъка. Колко хора въглед? Да ни последва. Момента ли? Кажи за TikTok, коя си? Да. Не знае. Не днешния ден никой. Защото това са дечица и сега не е хубаво родителите, може би не е. Ще снимаме тук тази кака. Не. Дай. Днеска фаршанги, днеска фащаме те. Нема къде избегаш. Край, фанали сме те. Фанахме я, нали? Иска да избега. Тя е била по-млада.